Добре, почваме. Днес ще си IPv6, но първо да обясня. Днеска няма да имаме контролно, защото няма възможност да се подготвя за с сетъпа за демонстрацията. За следващия път ще оставим тая част. В контролното няма да влиза IPv6, само това, което беше до миналата седмица. Пак казвам, това ще бъде другата седмица, ще бъде втората част от лекцията. Първото ще направим една демонстрация, ще имаме малко, ще отговаряме на вашите въпроси с Тери. Може и маняк се да дойде да помага за демонстрацията. Ще има повече хора, които да отговарят на въпроси. И контролното, 30 въпроса, всичките са multiple answers и нямате право на и да не отговаряте. Така, що нямаме днес контролно, защото ми се щупи мейл сървъра и трябваше 2 дни да си рекавървам от бекъп нещата. Нямаше време, когато се занимавам с сетъпа за демонстрацията. И така, IPv6. Защо изобщо IPv6 трябва ви интересува вас? По принцип, доскоро, до миналата година, изобщо не се чуваше за IPv6. Повечето хора не знаеха, че го имат инсталирано и така нататък. Вас ви интересува IPv6, защото първо IPv4 свършиха. Така за по-ясно казано, свършиха. Много трудно може да си купите от някои хора, дето са сетили по-рано да си купят. Така, IPv6 също е много важно да го знаете, защото всичките ви телефони, компютри, които се инсталират с нови операционни системи, идват с IPv6 enabled by default. Тоест, вие имате IPv6 включен и даже не знаете, че го ползвате, което е много интересно понякога, особено за хората на телефони. Също IPv6 трябва да ви е ясно, че по принцип в embedded девайсите в момента не е имплементиран. Повечето embedded девайси работят изцяло върху IPv4 и не знаят какво е това IPv6. Обаче от друга страна, заради Internet of Things, на практика IPv6 ще стане изключително популярен протокол, поради простата причина, че имаме прекалено много девайси, които да може да номерираме с IPv4, и другото, което е IPv6, не изисква DHCP, за да може да си настроиш IP-то, при което улеснява embedded девайса с сетъпа. Така, IPv6 е странно нещо. Като цяло ще разгледаме първо неговия хедър, така както разгледахме на IPv4 хедъра, малките разлики. Тук адресирането е малко странно, в IPv6 бродкаста изчезва като идея. Той е заменен от Multicast Link Local Address. Също много от нещата в хедъра изчезват и се заменят с допълнителни хедъри, които можеш да добавите. Както казах, DHCP-то, ARP по-скоро изчезва. Той се заменя от ICMP Neighbor Discovery. И имате Auto Configuration в IPv6, на практика се ползва. За разлика от IPv4, където на практика не се ползва, при V6 много често се ползва. За DHCP-то само ще ви спомена няколко думи, даже нямам слайд за него, така че много малко. Атаки, ще ви поговоря малко за атаки. На практика вчера, като си прегледах тази презентация, на края на презентацията нямаше атаки. Съответно, вярвам, че IPv6 е изключително сигурен протокол и няма нужда да ви говоря по втория част от лекцията. Така, самия стандарт първоначално се дефинира в... Не си спомня в коя РФЦ се дефинира, но основното РФЦ, за което трябва да почнете да четете, е 2460. Кофтие има супер много РФЦ-та, които предефинират това РФЦ, екстендват го и така нататък. Причината и хората, които са мислили IPv4, хората, които са мислили IPv6, са си мислили, че могат да го направят малко по-добре от хората, които са мислили IPv4. И в един момент от времето са направили почти същите грешки в някои отношения, но съзнали са го това нещо и са решили, че ще напишат стандарт. Този стандарт е повече от 10 години в разработка без адапшън, след което почва много бързо да навлиза в мрежовите ни среди, защото IP-тата свършват.
IPv6, идеята му, първо да започнем с него, е, че IPv4 се вижда, че ще свършат и в един момент от времето няма да има с какво да се адресираме машините. Следващия проблем, който имаме с IPv6 е, че, т.е. с IPv4 е, че губим изключително много IP-та за линкове локали в нашата мрежа, което също си е проблем. И има и други проблеми с IPv4, които вече ви го говорих на предните лекции за фрагментейшън и така нататък, където IPv6 се опитва да решава това проблем. Освен това, добавя една нова функционалност, която се нарича IP Mobility, така че да може един клиент да си запази IP-то, независимо, че отишъл примерно от България, сме летнали до Германия за почивка и в Германия искаме да сме с абсолютно същото IP, с което сме в България. На практика това с IPv6 е възможно. Друг е въпросът, че май никой не го имплементира, но да кажем, протокола го позволява. Заради начина, по който е структуриран самия протокол IPv6, се добавят доста допълнителни хедери, които означават доста допълнителни ръфъцата, които трябва да четем. Сега, защо IPv6? Не защо IPv5 е първият въпрос тук. Защото от интернет протокол от хедера 5 вече е било заето от някакъв друг протокол. Така и не сядам да прочита кога е бил този 5-ти протокол, не мога да разбера защо. След това хората викат, ми добре, като е заето, ще ползваме 6, не? Нищо, че е просто следващия адресинг протокол. Така, важното тук, близо 50 ръфъцата трябва да прочетете, за да знаете IPv6 целия. Няма нужда да ги четете абсолютно всичките. В тия слайдове съм ви натръскал няколко ръфъцата, които според мен трябва задължително да прочетете, защото без тях съвсем няма да разбирате какво е IPv6. Така, и нека да започнем. Лейм, тъй като не си бил друг път онлайн, тук ако имаш някакви въпроси, драскай в IRC, аз ще отговарям. Така. Първо ще разгледаме IPv6 хедъра. IPv6 хедъра очевидно трябва да е двойно по-голям, не двойно, четворно по-голям от IPv4 хедъра, поради простата причина, че ние със сигурност имаме доста по-големи адреси. Първо, IPv4 адресите са 32 битови. Второ, имаме IPv6 адресите са 128 битови, т.е. доста големи разлики в това. Второ, тук, както забелязвате, има някакви разлики в тия хедъри. Ето ни го отгоре IPv4 и отдолу IPv6. Някои неща липсват. На пръв поглед, options е голямото нещо, което се вижда, че липсва. Другото нещо е, че отгоре таблицата ни е много така разпърчетена, отдолу доста по-чиста. На практика, ето тези неща липсват. Защо? Причината е, че трябва да се симплифайне хедъра, с който ще работят рутерите. Значи, в началото, когато работим с IPv4, идеята по принцип ни е да прочетем вершена, след това да прочетем интернет хедър лента, за да знаем докъде ще трябва да четем, да буферираме информация, което ни е всичко заради динамичните options в IPv4. В IPv6 хората са казали, ама това нещо са няколко операции в процесорите, които ние трябва да направим допълнително, да локираме памет, да се подготвим за тази памет, да почнем да пишем в нея и после да я прочетем. И се каза, ние няма да го направим така в IPv6, ще го направим по-простичко, ще кажем, винаги хедъра ни е ей толкова. И това е големината на един хедър. Сега 128 бита плюс 128 бита плюс още колко са 32, 64, колко е това? 64 плюс 2 пъти по 128, това ви е големината на хедъра. Това е хедъра. Вие знаете, че толкова ви идват всеки път и приключвате с този хедър. Тоест, винаги рутера знае, че трябва да прочете толкова информация да поеме толкова информация от мрежата, да си я качи там в буферите, да си направи сметката и да приключи с тази информация.
с изключение на ситуацията, когато видим next header, което ще го обясня малко по-нататък. Така че това симплифайва рутинга. От гледна точка на самия в самия хардуер, как това нещо ще се случва, когато говорим не за хардуерни рутери, не за софтуерни, когато си говорим за специфичен хардуер, чиято единствена работа е да го направим да е по-бърз за точно определено нещо, ние можем да направим хардуер, който е бърз за такова количество памет, не толкова байта, да ги обработва наведнъж. Което е много по-яко, отколкото да имаме един хардуер, който може да обработва 10 000 пъти повече по-голяма големина пакети и хедъри, и в същия момент за всеки един хедър да прави 2-3 операции отгоре. Защото тия 2-3 операции ще го забавят. Така, това е първото нещо, което са опитали да адресират хората. Очевидно са адресирали проблема с адресите, направили са и много големи и са решили проблема. Но не съм напълно убеден, че са решили проблема, ще видим по-нататък. Премахнали сме тук първото нещо, което виждаме, Identification, Flags, Fragment Offset, такива неща. Нямаме ID. Тоест, тук вече кой пакет след кой е бил, няма никаква разлика в IPv6. Те просто всеки пакет си е за себе си. Освен това, нямаме Fragmentation по този начин, по който е бил до момента. Тоест, рутерите ни вече не ни нацепват пакетите по никакъв начин. Фрагментацията в IPv6 се случва в end нодовете, т.е. в host нодовете. В началото вие трябва да фрагментирате пакета, за да го изпратите от другата страна и от другата страна да го приеме фрагментът и да си го асемблира целият пакет. Това не се случва при рутерите. Хостовете са длъжни да направят пафмата от дискаверито, за да може да проверят кое е най-малкото мътъл. Ако не решат да направят пафмата от дискавери, трябва да влиза пакета, трябва да влиза в 1280 бита. Това го пише по RFC. Значи, там даже не пише не бита байта, пише октети. 1280 октета, за да сме по-ясни какво точно имаме предвид. Имаме Traffic Class, което ни е Type of Service. Type of Service, тъй като е предефинирано N на брой пъти в IPv4, не са пропуснали да го предефинират няколко пъти в IPv6. Просто начинът, по който се ползва, иначе стойностите вътре си остават същите. Така, Flow Label, пак към Type of Service, идеята пак е приоритизация на трафика да може да се направи. След това Payload Length е на практика Total Length, като разликата тук е, че вече няма нужда да правите Total Length, т.е. хедъра плюс Payload-а, а имате само хедъра, знаете с каква големина ще е, т.е. статична големина е толкова, хикс. И след това единственото нещо, което трябва да знаете е след този хедър колко данни очаквате и затова имате Payload Length. Next header на практика е протокол, това което имаме като протокол в IPv4 хедъра, само че има разлика. Протокол казва какъв протокол ще се носи отгоре, next header има малко по-голямо значение в IPv6 и това ще го видим след малко. Hop limit-а е просто прекръстен time to live. Сега time to live, когато обяснях IPv4, не казах просто, че е hop count и трябва да го броите като hop count. Идеята е, че първоначално не е било баш hop count, ами са броили колко време е изкарал в Q-то на даден рутер, базиран на това нещо. Сега изцяло се използва като hop count. И тъй като това е нещо, върху което работи интернета в момента, hop count ни е основно нещо там, се решили, че в IPv6 е хубаво това поле да се казва по правилния начин. Да не обърква хората, се казва hop limit. Така, имаме Source Destination адрес, да, тези са същите, просто са по-големи. Така, продължаваме нататък. Самите адреси, казах 128 бита, дефиницията в RFC4291, ще го видим след мъничко, нарочно съм си го отворил, защото има някои неща, които просто трябва да видите там. Казах вече, че нямате Broadcast, имате Anycast и Multicast.
Multicast скоповете са нещо много интересно, което не се разбира по принцип. Идеята тук е, че може да дефинирате даден мултикаст адрес в до каква част на мрежата участва. Т.е. да може да направите динамичен бродкаст. Това му е идеята. Мултикаст скопа е да кажете до каква част от вашата мрежа има достъп, ще отговорите, когато примерно изпратите пакет към този мултикаст адрес. Интерфейс скопа, очевидно, само на вашия адрес. След това имате Link Local, което е в физическата ви в физическата ви медия. След това имате Admin Scope, което обикновено е да кажем в сградата ви. След това имате Site Scope, което е, може да бъде в една сграда, може да бъде в multiple сгради. Organizational Scope е, когато имате примерно, да кажем, офиси в 2-3 града, но имате един мултикаст адрес, който да ви изпраща пакетите до абсолютно всичките ви офиси. Да, това вече е Organizational Scope. И след това имаме Global Scope, който е абсолютно всички адреси. Тоест имаме един такъв мултикаст адрес и това е 2.2.0. Така. Сега, записването на адресите. Това тук вече е голяма магия. Изключително голяма магия. Проблема тук е, ако се съсредоточим точно по средата на слайда, има едно нещо, което пише 129, 144, 52, 38, което прилича на IPv4 адрес. Не така? Може да се съгласим, че прилича на такова нещо. Какво? Като има и тия неща, определено не, да, определен не. Но така можем лесно да разгледаме разликата между IPv6 и IPv4. IPv6 са 128 бита. 128 бита, това са ни 4 пъти повече битове, отколкото имаме в IPv4. Това означава все едно, напомним 4 IPv4 адреса всеки път, когато си казваме IP-то. Което хич не е удобно и в десетично записване става изключително дълго. Поради тази причина хората решават, че ще използват друга бройна система, която решава този проблем и използват 16-тична бройна система за изписване на IP адреса, което намаля изписването до колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 поленца от по 4 знака. Което хич не е малко. Пак искам да кажа, че това нещо, аз съм IPv6 адрес, никога не съм запомнил, освен няколко специфични като дефалт рута ми. Останалите просто няма как да ги запомниш, защото са много съчетания от букви и цифри, които не са много свързани, което е малко кофти. Сега, идеята е, че когато пишем много такива адреси, все пак отдей на време, трябва да ги въведем от клавиатурата. Цак, цак, цак. Или да кажем на бабата по телефона отсреща, моя IP адрес е и да започнем тази година и да свършим до година. Това нещо, за да става по някакъв начин, хората са го разделили все пак с двоеточието на 8 части. Обаче, в много от адресите имаме някакви последователности от 0. Забелязвате трети ред, втори ред, трети ред, четвърти ред. Имаме, това са адреси, IP адреси. И те на практика имат по една нула, обаче аз ви казах, че трябва във всяко едно от тия да имаме по 4 знака. Щом трябва да имаме по 4 знака, пък тук имаме един, значи има някакъв трик. И този трик е, че всеки път, когато имате само нули, можете да ги съкращавате до единствената нула. Имате и друг трик, по-надолу се вижда. Ето и тук е така, където ви е това нещо. Отговаря на абсолютно същото нещо отгоре. Идеята е, че ако имаме само нули, ние можем да съкратим абсолютно всички нули до изписването на 2.1. Защо 2.2, не 1.2? За да знаем, че това все пак е IPv6 адрес, а не е просто разделител между порт и адрес. Другата специфика на това нещо не си я спомням. Другото нещо е тия нули, дето сме ги съкратили. Можем ли да го правим това нещо навсякъде? Не. Можем да го правим само в началото. Примерно, ето и тук е така, е изписано 8, а тук е изписано 800. Това тук се чете като 308, а това тук е като 0800. Тоест, първата 0 във всяка една четворка можем да си я съкращаваме. Там първата, ако отпреди имаме само 0, можем да си ги съкращаваме.
И едно интересно нещо е, ако вътре имаме само нули, т.е. ето и тук имаме един мултикаст адрес, който започва с FF01 и след това има само нули до 101. Ако го запишем по този начин, това означава, че вътрешните 6 части между двоеточията, където трябва да са, са само нули. Така се чете това нещо. До тук някакви въпроси. Ако има нули на две места, в IPv6 може да се съкръщават нулите, лидинг нулите във всяка четворка, обаче да се съкръщават от четворките може да се направи само на едно място. Тоест, ако имаме IP адрес, който е като този, след това имаме 8 и след това имаме два пъти тук нули и след това имаме последователност от знаци, ние може да се изберем или в началото, или в края да съкратим нулите. Като това избиране по принцип е зависимост коя спецификация четете, коя е РФЦ, защото по принцип последните РФЦ-та казват, че трябва да имате право да премахнете нулите само в началото, лидинг нулите, а не в края. Тоест, ще може да премахнем тези две нули от и тук, но тези, които ще бъдат и тук, не можем да ги махаме. Сега ще обясня за публичните и частните адреси. Ти нещо не разбра с изписването. Да, ако скрием и отзад нулите, на практика не можем да разберем наистина къде се намира това число, което е по средата, и точно затова задните остават. Принципно обаче имаше такова изписване, което да може примерно да си избереш отпред или отзад, което не е много. Така, това изписване в 16-тичната система е много кофти нещо. И щом сега вие не го разбрахте, представете си колко интересни бъгове има, свързани с това как се пасва даден IPv6 адрес, когато вие го подавате по различен начин. Искам да наблегна на това, което го има написано на този слайд, защото ще имате въпрос във второ контролно, който ще бъде специално за тези адреси. Какъв ще е въпросът? Значи имам няколко въпроса в базата данни с близо 50-60 отговора, които ще ви се генерират рандъмли на вашите тестове. Не знам ли какво точно ще бъде като въпрос. Какво? Пищов. Ами, ползвайте, няма проблем. Така. Следващото нещо тук е тоя IPv4 адрес, дето виждаме. Това наистина е IPv4 адрес. Само, че не е IPv4 адрес като чист нормален IPv4 адрес, който вие може да адресирате. А идеята е, че в един момент от времето все пак трябва да мигрираме от IPv6 към IPv4 и друг момент от времето преди това хората ще искат да работят едновременно и с IPv4 и IPv6. И има случаи, в които вие бихте желали да мапнете IPv4 адреса си в IPv6 адрес. И защо може да го направите това, с малко като обясня за префиксите, но идеята е, че може да си запазите първите 32 бита от вашия IP адрес и вътре да сложите 32-та бита от IPv4 адреса, като готиното е, че можете все пак това нещо да го запишете, като започнете с това означава 96 бита, не така остават за останалата част от адреса, ако не ме лъжи математиката. Значи, тези 96 бита ги изписваме в 16-тичен вариант. И след което слагаме двоеточие, изписваме в 10-тичен вариант, нормално IPv4 адрес. Това е валидно изписване на IPv6 адрес. Интересното е, че по принцип, когато го изпишете по този начин, се очаква и това наистина да е мапнат IPv4 адрес отзад. За точно тези адреси има запазен префикс, който не го помня дали беше точно 0FFFF, май това беше, но не съм сигурен. За тези адреси имате запазен префикс. Обаче не е задължително това да е единствено. Тоест, ако започва с 0FFFF, това означава със сигурност, че трябва да се прочете след двоеточието, това трябва да се прочете като IPv4 адрес. Като IPv6 адрес, извинете.
0FFF, двоеточие и след това десетичен вариант IPv4 адрес, а това цялото нещо се чете като IPv6 адрес. Сега, може да не го прочетете вие като IPv4 адрес, но вие можете да използвате същия този мапинг, когато правите до Dual Stack машина, при която вие на практика правите, си имате IPv4 адрес и имате и IPv6 адрес. Така, сега, за да отговоря на въпроса, има ли private адреси в IPv6? Не, всички IP-та в IPv6 са решили хората, че са напълно достатъчни, за да бъдат globally unique на 2-3 планети. Вярва ли се, че няма да се получи Internet of Things, според мен. Поради тази причина са казали, че тези адреси ще стигнат за абсолютно всички и всичко трябва да бъде публичен адрес, така както ги наричаме в IPv4. Сега обаче все пак има някакви строги дефиниции, така както е в IPv4. Имаме някои префикси, които са ни запазени. 0/8 ни е запазен за loopback-а. Имаме /FFF, /96 е за IPv4 мапнат V6, когато ползваме Dual Stack. След това имаме Global Unicast. Сега това означава, че ако ви започва адреса с 2000 отпреде, най-вероятно, то, не най-вероятно, със сигурност, този е Global Unique. От там нататък вече има едно разцепване. От Яна ли се взимат пак адресите? По същия начин като IPv4 от съответния RIR, т.е. от регионал интернет регистрито. В случая за България това е RIP, за другите, нали, за съответния континент. Така, самото разделение, когато получите някакви адреси от RIP, примерно, как изглежда то? По принцип трябва да разцепим IP адреса на две части. Първата част е частта, която ни е рутинг префикса, и втората част е префикса, който се използва за адресиране. Тоест, имаме 64 бита рутинг префикс и 64 бита адрес префикс. И това веднага отговаря на въпроса колко е минималният префикс, който мога да получа. Ами /64, което бяха 18 милиарда IP адреса или нещо такова. Тези ги получавате като клиент на вкъщи, като трябва да дадат адрес, получавате директно 64, т.е. 18 милиарда адреси. Така, по принцип ISP-тата няма ви да дадат на всеки един в къщата по толкова много адреси, затова имаме вече разцепване. Първите 32 бита са за дефиницията на Global Routing, после вторите 32 бита са за дефиницията на Local Routing в ISP-тата, след което вие разцепвате останалите 64 бита на малки събнети, които могат да бъдат ротирани единствено и само в вашия сайт Scope. Това визираме мултипъл места, нали? Тоест, този префикс, всичко под /64 няма да излезе никога в Global Routing таблицата на нито един рутер. Това е policy, което на някакви места е не е хардкодното в кода, ами е направено на практика в силикона на чиповете. Така че не е много флексибъл тая граница. Всички префикси, които са по-големи от /64, означава, че са ви че са рутабъл само в мрежата на вашия доставчик. Вие можете да решите, че link local е /64 за вас, ако вашия доставчик е само с един рутър отпред, или имате на всичките клиенти сте само в един физически сегмент. Обаче, ако не сте, най-вероятно ще получите по-малки по-малки префикси. Така. Друго важно нещо за тия префикси,
Трябва да имате предвид, че аутоконфигурацията, за която ще говоря след малко, се случва основно върху /64 префикси, т.е. на по-малки няма аутоконфигурация. Имаме Unique Local Unicast адреси, които се гарантират, че тези ще бъдат уникални само в Local сайта ни. Local Link Unicast, тези се специфицират по много. Адреси, които започват с FE80, са адреси, които се използват за автоматичната IPv6 конфигурация, за която след мъничко ще ви поговоря. И всичко, което започва с FF00 е мултикаст адрес. Така, по принцип, в IPv6 нямаме ни бродкаст, обаче, ако си спомним, в IPv4 бродкаста може да се използва при грешно конфигурирани рутери, да изпратите един пакет на бродкаст адрес с такъв грешно конфигнат рутер, той да изпрати пинг на абсолютно всички машини в към този префикс и съответно всичките машини да отговорят обратно за amplification атаката. При IPv6, още когато са дизайнвали протокола, са казали, абе това нещо не трябва да се случва и са казали, че по принцип мултикаст адреси не би следвало да бъдат адресируеми отвън. Обаче е това отвън и няколкото дефиниции за кои адреси все пак могат да се адресират отвънка, чупят цялата работа. Така. Продължаваме нататък с самия IPv6. Аз ви казах, че той има IPv6 header и след това вътре имаше едно нещо, Next header. Идеята е, че IPv6 е много готин протокол, ако го използваме само като IP, перфектен, обаче ако решим да му използваме функционалностите, почва да става много неприятен за работа. Хедъра ви е една определена големина, IPv6 хедъра, първия. След това обаче Next header полето казва, че трябва да прочетете още един header. И този header в себе си може да има още едно поленце Next header. И така може да се навържат до толкова header, доколкото може да се напълнят в един пакет. И става проблем, защото могат наистина много header да се наредят. Защо ви трябва да имате други header? Защото ви трябва да извършите друга функционалност. Като например hop by hop хедъра казва, че е този хедър, който следва. Ако имате IPv6 хедър, в който имате Next хедър, който казва, че следващия ви е hop by hop, това означава, че следващия хедър, не първия, в който са ви source destination адресите, а втория, тя се обработи от абсолютно всеки един рутер по пътя. Тъй като нямаме Record Root опцията на IPv4, но искаме да получим Record Root опцията на IPv4, hop by hop имплементира точно това нещо. Можем с този хедър, като направим IPv6 пакет, в който имаме IPv6 хедър, който сочи към hop by hop хедър, в hop by hop да си запишем информацията за от през кой рутер сме минали. Destination Options хедър. Ако има такъв хедър, този хедър няма да се преглежда изобщо от рутерите по пътя, той ще бъде обработен единствено и само на destination. Т.е. рутерите по пътя не би следвало изобщо да гледат в него по никакъв начин, поради никаква причина. Routing header. С този хедър в принцип е замислен заради IPv6 мобилити. За да може вие да се преместите от едно място на друго, но да можете да продължите да казвате откъде минавате, що минавате, откъде трябва да минава пакета. Като тук рутинг хедъра може да приемем, че се използва за source рутинг на вашите пакети. Source рутинга го нямаме като функционалност на практика в IPv6. Обаче с този хедър ние можем да кажем на всеки един рутер какво, т.е. на къде трябва да изпрати пакета, което е ефективно source routing. Така, казах ви, че fragmentation нямаме в IPv6 директно. На практика в IPv6 хедъра нямаме fragmentation, имаме отделен хедър, който се води, който се занимава с фрагментацията. Идеята е, че по този начин вече нямаме буфери за фрагменти на рутерите,
което улеснява още повече нашия сетъп за улеснява още повече нашия сетъп за алгоритъма, който ще обработва IPv6 пакетите, които ние ще ротираме в мрежата. Което много удобно е, за да направим High Performance Router. Обаче, все пак, ако имаме нещо, което не ни се побира в мъталото, е хубаво да имаме някакъв начин да го нацепим. И хората са приели, че не може да изчезне фрагментацията изцяло, но са решили да имплементират изцяло в хостовете, а не в рутерите. Така рутерите имат по-малко натоварване за такива неща. Следващото нещо е в IPv6. IPv6 като цяло не добавя абсолютно нищо с цел да направи IP като протокол по-сигурен. Обаче, ако искате да си криптирате данните, IPv6 ви добавя един Extended Security Header, който на практика е IPsec. И вие можете да криптирате абсолютно всеки пакет, който вие изпращате, като тук идеята е, че се запазва end-to-end принципа, което казва, че данните ви от едната машина трябва да могат да стигнат до данните от другата машина, не и това да бъде точно тая машина. И оттам нататък, не вече ако двете машини по някакъв смислен начин са имплементирали сигурност с IPsec-а, би следвало да може едната да криптира едни данни, другата да ги декриптира и всичко да е наред. Следващото нещо е принципно след всички тия имате и допълнително да ви каже кой ви е протокола над етия хедъри, защото всичките етия са само за IPv6. Тук още не сме почнали да казваме какъв протокол ще носи IPv6. И пак имаме абсолютно същото нещо като в IPv4. Ние нямаме портове в IPv4, ние имаме просто едни адреси. Съответно, ние можем да дефинираме коя е къщата, за която изпращаме писмото, но не можем да дефинираме коя е стаята вътре в него. И затова не трябва да определя протоколите, за да могат да кажат ни кое точно е и за какво точно се борим. Така, идеята тук е да се запази как работят главните протоколи, TCP, UDP и така нататък, както те си работили върху IPv4, така си работят и върху IPv6. Така. Ето и как стоят нещата. Имаме един IPv6 header, който казва следващия ми header е TCP. След това имаме TCP header и след TCP header започва дейтата обикновено. Обаче, ако имаме малко по-комплекс сетъп, ще се получи IPv6 header, next header имаме routing. В routing header имаме някаква информация, след това казваме next header имаме TCP, в TCP-то имаме някакъв header и след него имаме data. И един от по-сложните сетъпи вече е IPv6 header, след това routing header, след това имаме fragmentation header и най-накрая след fragmentation header имаме TCP. Това е. Като тук важното е, че фрагмент от дейтата отива от другата страна. Тоест, чак когато информацията мине фрагмент хедъра, е тук специално за фрагментацията, чак като мине фрагмент хедъра, се заделят вече буфери за фрагментите на този connection, да го наречем, ако използваме TCP. И докато не дойде последния фрагмент, ние държим буферите, за да може да запълним за да може да направим един цял пакет, който трябва да се изпрати на TCP application от другата страна. До тук някакви въпроси? Опс. Така, няма. Доволни хора. Секунда. Добре. Продължаваме нататък с Neighbor Discovery-то. IPv6 ви казах, че няма ARP изобщо. Решават, че този протокол, дето е посредата между Layer 3 и Layer 2, трябва да изчезне. И това цялото нещо трябва да работи в Layer 3 протокола ни. Като Layer 3 протокола по някакъв начин трябва да дефинира как ще се прави IP to MAC address resolution и MAC to IP address resolution. И за да се случи това нещо,
хората казват, ами ние имаме ICMP протокол, ние знаем за какво се ползва ICMP протокол, дайте да го екстенднем малко за IPv6 и той да бъде малко по-различен протокол за IPv6, където може да правим малко повече неща. RFC4861, тук тия RFC-та не се повтарят в тази презентация, малко неприятна работа. ICMP V6 е протокол, който ви дава възможност да направите Layer 2 to Layer 3 маппинга, като идеята е, че когато вие нямате IP адрес, вие имате няколко начина за обтейнване на IP адрес. Първият вариант е Сетмъничко ще го обясня това с стейтлеса, имам слайд за тази работа. Първо, когато вие искате да откриете даден MAC адрес, на чий, т.е. даден IP адрес, на чий MAC адрес той отговаря, вие е базирал на вашия префикс, така по същия начин както е в IPv6, в IPv4, проверявате дали този пакет трябва да бъде изпратен до вашия рутер или директно да бъде изпратен на вашата локал мрежа. Т.е. дали IP адреса е в същия префикс, в който ви е текущия IPv6 адрес. Ако не е, отива директно към gateway и изобщо не се занимавате. Обаче ако е, и в момента, в които на практика в IPv4 бихте изпратили ARP request, ARP broadcast request в вашата мрежа, в IPv6 ще изпратите ICMP, Neighbor Discovery message, към link local scope-а, което във вашия случай най-вероятно ще бъде към префикса, текущия префикс, който имате. Това ще ви бъде все едно broadcast адреса, но ще бъде multicast адрес. ICMP към multicast адрес. И така, всички ще получат вашия Neighbor Discovery request и се надяваме, по същия начин като в ARP, той е дето го е получил, просто да ви отговори на Neighbor Discovery-то и да ви каже аз съм и тук и така. Следващото нещо е когато вие вземете даден IP адрес, в зависимост дали ползвате DHCP V6 или Stateless Auto Configuration, вашата IPv6 имплементация трябва да изпрати един Neighbor Discovery request пак към link local multicast-а ви, да провери дали този адрес вече не е зает от някого. И в този момент, ако никой не отговори за известно време, някакъв back-off интервал има, вие си асайнвате този IP адрес. Така, освен това, но от интересните неща е, че gateway... Ще отида на следващия слайд, че се върна на това, извинете. Така, stateless address auto configuration се дефинира в друго RFC 4862. Миналото мисля беше 61. Да, 62. Продължаваме ги едно след друго. Имате няколко начина за генериране на IPv6 адрес. Вариант едно е, ако се върнем на ето е това е тук. Link Local Unicast, това, което започва с FE80. Избирате си IP адрес, който започва с FE80. И какво правите като го изберете това нещо? Първите, колко байта са, колко байта е един MAC адрес? Колко? 48. Добре, значи, първите 48 байта от 128-те байта на IPv6 ние си ги заделяме и там слагаме нашия MAC адрес. Идеята е, че базирано на нашия MAC адрес, ние се създаваме уникален IPv6 адрес. Като асайнваме първата част от FL80 динамично, като просто проверяваме подобен начин като на link local assignment в IPv4, проверяваме дали съответния IP адрес е зает.
проверяваме duplicate чека и ако не е заед, си го асайнваме този local адрес. Това не е единия вариант за stateless address autoconfiguration. Втория вариант за stateless autoconfiguration ни е малко по-тарикатски. Рутерите в една IPv6 мрежа са по-странни, отколкото рутерите в IPv4 мрежата. В IPv4 мрежата рутера никога не изпраща нещо, за което той не е попитан по принцип. В една IPv4 мрежа, ако искате да си вземете IP адрес динамично, трябва да имате DHCP сервер в нея. И когато вие бродкастнете, направите request към 67 под на бродкаст адреса във вашата мрежа, този DHCP сервер трябва да ви отговори с предложение за IPv4 адрес. В IPv6 обаче, на практика рутера през известно време изпраща нещо, което се нарича router Neighbor Solicitation пакет. Като идеята в този пакет е да се напише кой е рутера. Не, по моя IP-то, очевидно от този MAC адрес излиза в момента пакета. След което да се запише какво е коя е мрежата, в която работим. И оттам нататък, вие когато искате да се конфигнете, вариант 1, генерирате си сами IP адрес, базиран на MAC адреса ви с FE80 в началото. Или втория вариант, чакате мъничко да чуете за Router Solicitation. И в момента, в който чуете за Router Solicitation, вие автоматично конфигвате един адрес. Има и трети вариант, в който изпълнявате и двете неща. Т.е. взимате с един IP адрес от FE80 и взимате още един IP адрес от Router Solicitation. Т.е. съсаймате си два IPv6 адреса. При първия вариант, едно от нещата, които не се случват е нямате Default Gateway. Малко е сложно да си намерите Default Gateway. Т.е. при първия вариант, вие пак ще слушате за Router Solicitation, за да можете да намерите поне вашия Default Gateway, който трябва да асайните на тази машина. Но от интересните неща, които Router Solicitation слага, са какъв е префикса, с който вие трябва да си, от който вие трябва да си изберете IP адрес. Като този префикс може да ви е 64, може и да бъде и по-малък. Аз лично съм тествал и с по-малки, работи. На практика обаче не е гарантирано всяка една имплементация да работи с префикси по-малки от /64. Защото в ръфъцато пише просто /64. Така, казва ви рутер адреса, очевидно MAC адреса на рутера, казва ви мъталото в момента на мъталото на рутера, т.е. рутера знае, че има такова мътало в момента за навънка и вие от тази нататък може да го използвате това, когато правите path мътало discovery. Казва ви с какъв TTL трябва да започнете. Едно от нещата, които в IPv4 е оставено изцяло на имплементацията на съответната дистрибуция или операционна система е вие там в самия кърнел на операционната система да запишете какъв ще бъде initial TTL-а на пакета. Сега, ние казахме, нямаме TTL в IPv6, имаме hop count, т.е. това тук да се чете като initial hop count. И другото, дали този IP адрес, който си избирате, трябва да е менажиран от рутера или не, като под менажиран или не се има предвид дали този адрес вие сте си го избрали един вид, вие сте си го записали, или просто по някакъв друг начин е дефиниран, като другия начин може да бъде примерно RFC 4862 с MAC адреса ви. Така, това стана ли ясно какво е? Значи в IPv6 имаме два важни пакета. Neighbor Discovery пакети и Neighbor Solicitation пакети. И това е. Така, Router Advertisement е третия пакет, който е просто друг вид Router Neighbor Solicitation. Така, в прехода
когато мигрираме от IPv4 към IPv6, което няма да стане изобщо бързо и лесно, не вярвайте да минем на изцяло IPv6 мрежа в следващите 10 години, трябва да има нещо, което да работи едновременно и с двете. За целта по принцип са запазени няколко рейнджа, които са за определени видове тунелинг на IPv6. Има проблеми с почти всяка една имплементация на IPv6 тунелинг, т.е. IPv4 over IPv6 и IPv6 over IPv4. И поради тази причина са се появили толкова много, мисля, че са 8 или 10 в момента имплементации за различни видове тунелинг на трафика. Най-известните са 6-to-4 и Teredo, като мисля, че 6-to-4 остана по-така стандартизирано. Hennet, кой беше то? Hurricane Electric на практика ви раздават безплатно IPv6 адреси, стига да кажете, че искате, и го правят с 6-to-4 mapping. И сетап забравих. Прегледах го, но забравих. Някакви въпроси до тук. Основното нещо, което трябва да запомним за миграцията на IPv6 адресите е, че имаме два вида мапинг, тунелинг на трафика. Едното е да тунелираме IPv6 over IPv4, което е нещо, което в момента се ползва на повечето места, защото нямате IPv6. Ако отидете и питате вашия доставчик, имате ли IPv6 адрес и ще ми дадете ли IPv6 адрес, може и да не ви дадат. Или може да ви кажат, ами не този месец, може би следващия месец, може би следващата година. Например, мене Мегалан ме лъжат от 4 години, че ще ми дадат IPv6 адрес. На други е трябвало да им се моля с месеци, за да получа IPv6. Въпреки, че съм paying customer, някакси не го разбирам. Най-вече ме е яд, че хората имат IPv6 в тяхната инфраструктура. И като казаха инфраструктура, към момента по-голяма част от core инфраструктурата в интернет се движи върху IPv6. Тоест, в интернет екшенджове, в местата, където трябва да свичвате и да ротирате много трафик, примерно там, където са ви оптиките между континентите, тази инфраструктура е IPv6. Защо е IPv6? Защото вече това нещо е наистина по-бързо, отколкото V4 рутинга. И второ, някой от тези големи рутери излиза на практика много по-ефтин, когато е IPv6 само, отколкото да бъде IPv4 и IPv6 или само IPv4 като рутер. Трябва да се има предвид за IPv6, че голяма част от рутерите в интернет в момента, дори да поддържат IPv6, правят IPv6 в софтуера, не в хардуера си. Тоест, IPv6 им е излязло като OS upgrade, а не апгрейд на хардуера. Което е проблем, защото това означава, че на много места IPv6, пътищата ви, ако имате native IPv6, могат да бъдат по-бавни, отколкото тези по IPv4, защото рутерите, през които минавате, просто рутират малко по-бавно пакетчетата. Така. Нещо друго да съм пропуснал. Май не. Какво? Как си дебъгваш мрежата? По същия начин, като в IPv4. ICMP протокола си остава същия. Туловете не се казват по същия начин. Примерно в Linux и Unix, пинга се казва вече ping 6. В Windows май ping командата приема V4 и V6 без значение на какво му дадеш. Просто то автоматично базирано на името на как е формулирано това, което му подавате, ще реши дали това е IPv4 адрес, IPv6 адрес или хостнейм, което би следвало да ви помага за дебъгинга там. За други не знам как е. Така, други въпроси? Да? Хардуерно да се поддържа, какво имам пред под хардуерно да се поддържа V6? Ами просто
чиповете, силикона, който е направен, да е направен да поема на големината на един V6 header и основната работа на този силикон да бъде да може да сравнява V6 header, V6 source адреси, не, там са destination, извинявай се, така, V6 destination адреси с V6 префикси в рутинг таблица. Това е, т.е. да можеш да кажеш направо на асемблер, да си напишеш е този регистър с другия регистър, това ще по-голямо ли е, по-малко ли е. Т.е. такива да имаш регистри, регистри, които точно това правят. Не, като им подадеш други два регистъра, с, един с префикс и един с destination адрес, ти веднага да ти кажеш дали това е едното, се намира в другото или не. И това е изцяло hardware. Иначе като го направиш в софтуера, ти имплементираш абсолютно същото нещо, но го правиш в CPU-то, което не ти го програмираш за съответното нещо, да ти го направи. Което е малко по-тегло, защото обикновено CPU-тата не работят на такива чънкове, които са работят на по-малки чънкове и обикновено IPv6 адресите трябва на няколко пъти да се обработят. Тоест регистрите не са 128 битови регистри. Примерно в 32 битов рутер, регистрите най-вероятно са 32 битови, не? Очевидно. Няма 128 битов компютър, да, но има 128 битови чипове, колкото искаш. И то ги има от много време. Не? Идеята на това е не, колко голям ще ти бъде регистъра, не? Регистъра, колко бита ще може да поеме едновременно. Разликата обаче не е между това дали е CPU или е ASIC или FPGA. Просто дизайна на самия чип. Така, други въпросчета? Ами, на мен тук ме приключва презентацията, както казах в самото начало. На практика, до тук сме стигнали, няма атаки в IPv6, то е много красив, много хубав протокол, изключително добре работи и ние трябва да приключим презентацията до тук. Да, но не. Сега, има едно нещо, което трябва да знаете и това се казва The Hacker's Choice. Погледнете този сайт thc.org, мисля беше, или com. Оттам отиваме на THC Papers и ще изгледаме следващата презентация. Така, реших, че е напълно безмислено да копипействам от презентацията на тези хора, за да правя аз презентация. Тяхната е много добра. И на всичко отгоре те се апдейтват доста често. В общи линии това са двама-трима човека там, които се занимават основно с ресърч в сферата на IPv6 и правят security в IPv6 и освен това организират тренинги регулярно, горе-долу 2-3 пъти в годината, на които може да отидете да слушате, да гледате как се атакува V6. Та, атаките ще ги гледаме в другата презентацийка и тази я затварям. Както казах, тази до тук. Айде. Сега, .org е thc.org. Аз искрено трябва да благодаря на човека Ван Хаузер за тази презентация, защото и миналата година на мрежва едно направих същата, използвах същата презентация, точно защото не ми се налага да я пиша. Иначе трябва всички тия неща да ги събирам аз. Тази е апдейтвана, мисля, че 2010 година за последно, но информацията, статистическата информация за някои от нещата последно е апдейтвана 2008 година, имайте опред, не е най-новата информация. Така, той човек е правил някои от тия неща и освен това, в тази презентация се покрива на практика IPv6 интродукция и след това атаките. Да кажем, че интродукцията я направих преди малко с моята презентацийка. Така че единственото нещо, което аз искам да наблегне на... Ето и тези големи числа. Да, изгасям лампите. Така вече се чете, не? Добре, гледайте да не заспите много. Така. Да не ви стане сега много комфортно, наистина. Едно от нещата, които разбираш за IP е, че имаш и толкова много IP адреси, като това е едно число разделено с точки, просто за да разбирате колко е дълго числото. Но е едно число.
2 на 128 IP адреси. Така, продължаваме нататък. Пейлоуда, да, ясно вече какво е. А, да, имаме разлика с IPv4 и IPv6. Разликата ни е с това, че IPv4 доста лимитира големината на пакетите заради ID плюс Fragmentation Offset, ако се сещате за какво говоря. Толкова много пакети може да имаме максимум, които да имат фрагменти, които могат да направят най-много е толкова payload информация от другата страна. В IPv6 това нещо става доста голямо payload, като имаме 65K принцип и ако използваме Jumbo, там не са frames, а Jumbo, забравих как го нарича, забравих как се казваш точно, пак е Jumbo нещичко си, имате възможност да получите почти, не е безкрайен, но е много, много голям пакет. Така, това с NextHeader го обяснихме. Да, нещо интересно за IPv6. IPv6 е enabled by default на телефони като Android и iOS и така нататък. Enabled by default на XP, Vista и разни други такива неща. И by default, примерно на iOS-а няма firewall, на Android-а няма firewall, на Linux-а също няма firewall и на повечето няма firewall. И интересното нещо за IPv6 в една такава ситуация е, че е много красиво, когато имате dual stack мрежа, не пуснали сте IPv6, обаче сте забравили да настроите firewall на рутера за IPv6. И не, на V4 сте направили невероятния файл с 5000 правила, не, много е сигурно, никой не може да влезе, никой не може да излезе, всичко е много красиво и така нататък. И изведнъж направо през автоконфигурацията на IPv6 и някакви спамове, лормове и така нататък излизат от вашата мрежа и другото, което е някой ви достъпва вашите дейтабейс сървъри, които нямат пароли и така нататък, защото са вътре в вашата мрежа, нали? Те не би следвало да може някой да ги достъпи и така нататък. Това е голям, голям проблем с IPv6, защото хората първо като не го разбират IPv6, защото е гати дългия адрес, не е сложно нещо, не се помни и така нататък, не го разбираме, не го ползваме. Обаче, освен че го ползват, не го и дизейбълват, което е голям проблем. Другото, което е примерно пък Active Directory, сървърите на Windows задължително го изискват IPv6, обаче пък не задължават човека да си направи firewall за него. Усещате ли на къде бия? Active Directory рънва по принцип корпорациите. И е много красиво. Аз това нещо миналата година или по-миналата година, като сетъпвахме Active Directory в офиса, го видях и не можах да повярвам на очите си, нали? Колко красиво можеш да хакнеш Windows. Следващото нещо е, можете да рънете backdoor на IPv6 и никога да не разберете, че имате backdoor, поради простата причина, че много от туловете детектват портове отворени, обаче на IPv4. И на IPv6 изобщо не гледат дали има отворени портове. А това ви е друг протокол, който работи успоредно с първия ви протокол и нямат нищо общо. И става много весело, когато тръгнете да пускате подобни тъпи тулове, дето не са много домислени. Така, друго интересно нещо, тук е записано Hardware to Analyze Traffic. Абе да ви кажа, това нещо беше вярно примерно 2002-2004 година, не има, оттам нататък не вярвам. На мен ми се е случило, аз като си пуснах за първ път IPv6, аз си го пуснах само за локал мрежата, беше защото имахме Open Wireless, и се оказа, че всички, които снифеха wireless-а, не можаха да разберат какъв то трафик да е вътре, защото има IPv6 адреси и няма нито един IPv4 адрес. И ми беше много весело да им гледам сирия просто и тя пак беше отворена мрежата, пак нищо не могаха да фанат. Така. Нататък, другите неща, тъннелинга на повечето машини, изключително странно, но на повечето Windows и Mac-ове 6-to-4 мапинга работи by default, т.е. има някакъв настроен интерфейс, който ви е за мапинг между IPv6 към IPv4. И ако вие имате IPv6 адрес,
вие можете, някой отвънка може да ви достъпи IPv4 адреса през него. Така. Друго интересно нещо е, че много хора анализират само IPv4 трафика, за да търсят за ботове, за вируси, за някакви такива неща, да се разпространяват във вашата мрежа. Докато на практика много от туловете вече мигрираха изцяло към IPv6, то е просто причина, че никой не ги гледа там. Просто никой... Защо да гледаме IPv6? Не, просто не го гледат. Така. Продължаваме. Следващото нещо, какво може да направим в IPv6? Тук има някакви тулчета, които е споменал човека. Имайте предвид, че Nmap работи, Halfscan 6 работи и надолу повечето ги е писал той. Така, да, какво? Имаше ли въпрос нещо? Добре. Тая групчка са направили много готин цял пакет от тулове за атакуване на IPv6. Като тук туловете по принцип са описани кой за какво, обаче по-нататък в слайдовете е по-лесно да ги видите директно как се използват. Така, по принцип има някакви разлики в самия протокол и тия разлики би трябвало по принцип да защитават от някои от атаките, като например да не може да се проверява uptime-а на дадена машина, която се използва ID-то. Има една атака така в IPv4, при която ние изпращаме един IP пакет към отсрещната машина, тя ни отговаря и на този IP пакет ние му проверяваме ID-то. Обаче, тъй като тия ID-та трябва да рапнат след едно известно време, ние може да преброим за колко време рапват и колко време е uptime, колко време е работила тая машина. Много интересна атаката, много статистика има в нея, но пък ако нищо не е пипано по един Windows, със сигурност може да разберем от колко време е. А пък за Windows-те uptime-а казва директно и колко полва на ръбъл става. Така, нямаме рекордър от опции, обаче имаме root extension header, така че това нещо е подмяна просто на нещо. Нямаме broadcast, имаме мултикасти, обаче тия мултикасти пак могат да се използват за някои неща. Нямаме лесен начин за alive scanning от среща. Защо? Защото ако имаме една slash 24 мрежа, там има 254 адреса, които трябва да пингнем, за да проверим дали са upnet. И като цяло всичките IP адреси в интернет не са чак толкова много като бройка, за да ги проверим с по едно-две пакетчета всеки. Не отнема чак толкова много трафик, може да си го сметнете и да видите колко ще бъде. И това нещо да го пуснете. Примерно нас имахме един контейнер, точно Митко го хвана как сканираше целият интернет за някакви неща. Това нещо е лесно на IPv4. Обаче, ако се върнем на броя IP адреси, които имаме в IPv6, на огромно число 2 на 128, вече е просто нереалистично да може да сканираме целия интернет. То вече няма шанса. Само трафика, който ще изгенираме, не гледам изобщо CPU power, който ще ни е нужен за да обработим пакетите, а само трафика, който ще изгенираме е невероятен. Too much. Така, обаче, едно от нещата, които може да направите, ако искате, по принцип, да проверите дали дадено IP все още е върна на бълзоразни други неща, пак старите тулове продължават да се работят по същия начин. И сега, следващото нещо е при 18 милиона милиарда, това не е милиарда, повече. Да, 18 нещо голямо число. IP-та в един subnet, стандартния след 64. Определено няма да стане. Тук той е сметнал, че 500 милиона години за да мине това нещо. Sequential. Сега, тук той казва sequential. Ако примерно
парализираме малко тази задача, може за една-две години да мога да смогнем цялото нещо да го направим. Така, дори да сме малко по-умнички, нали, вместо да сканираме всичките IPv6 адреси, ами да сканираме само тези, които са V6 към V4 мапингите, примерно, пак са изключително много IP адреси. И едно от интересните неща е, че ако искате да достъпите дадена машина в интернет с IPv6 адрес, вие вече няма никога да ви помните IPv6 адреса. И това с IPv4, което помним от време на време, някой да се знае като мен 5-6 мрежи, които ползва постоянно и да не знае префиксите и IP адресите на машините, които са ви вътре, това вече някак се случва с IPv6. И поради тази причина всичко, за всичко се използват DNS записи. В DNS имаме 4-ата е записа за DNS-а и този запис е нещо, което ще търсят атакуващите. И DNS-те не са чак толкова трудни за травърсване на практика, защото вие можете да питате да брутфорсните за всички домени от TLD-тата и после от TLD-тата да намерите DNS серверите на всеки един и всеки един DNS сервер да го попитате само за 4-ата записа. И това нещо много бързо става абсолютно същото нещо, като с IP сканинга, само дето изисква малко повече обработка на информация с DNS серверите. И там е трика. Така, кофтито е, че това няма и как да се излекува, да се защитите от него, защото DNS-а няма как да различи валидни от невалидни, т.е. заявки на атаки, не за атака, не за сканиране, от такава, просто от много популярен ви е станал домейн и просто всеки е почнал да го реквества. Не, едното може да прилича едно към едно като другото и си е проблем. Така, новите неща, които може да натакуваме тук са, ако успеем да добием достъп до една локал машина, от тази нататък от тази локал машина можем пък много лесно да проверим, да вземем IP адресите на абсолютно всички live машини в link local scope на тази машина, което остава много по-приятно. Тоест, атакуващите вече се опитват да намерят една единствена машина в даден subnet и в този subnet след това от тази машина да влязат и да изнамерят всички останали живи машини. Това е по-често нещо, което се очаква да виждаме. Към момента не мога да ви кажа нищо, защото аз лично не рънвам IPv6. Имам няколко IPv6 мрежи, но нямам някакъв wide range с машини, за да мога да ви кажа дали наистина така пропагейтват. Атаките спрямо single host си остават същите, там няма нищо друго, няма никакви промени. Така, как може да сканираме Alive6 Tool? Това е нещо много готино. Когато сте локал в вашата мрежа, примерно искате да проверите кои машини във вашата мрежа са up, можете по принцип да пингнете в IPv4 broadcast адреса. Тук на практика се обаждате и изпращате един echo request към мултикаста ви на Link Local и някой ще ви отговори. Не някой, ами всички, които са в тази мрежа. Което е много удобно. И нататък, по принцип, пакети с unknown header или hop by hop header задължително ще трябва да бъдат форвардвани към други рутери и по този начин можете да изпращате към, ако ви е лимитиран по принцип мултикаста, можете да го накарате мултикаста да пробие рутера, да мине нататък, като той е задължен заради другия хедър навътре да изпрати пакета, защото най-вероятно не трябва той да го хендълва, ами и следващия рутер. Ама това е проблем. Защото наистина, ако не ви е добре конфигнат рутера, този пакет ще излезе в следващата мрежа и може да излезе и в сайт скопа ви да изкара всички машини, които са ви up в цялата фирма. По принцип фрагментацията си остава проблем и в момента с
IPv6, като обаче вече не е проблем на рутера. На рутера това му остава като просто повече пакети, които трябва да хендълва. Но клиентите остава проблема с това, че те трябва да заделят много буфери, за да може да се обработват техните пакети, да се обработи целият пакет. Също имаме възможност да изпратим пакет, който има само един фрагмент, но има все пак фрагмент. Тоест имаме next header фрагмент, което ако му добавим един routing header, задължително ще мине нататък. Пак, за да може да проверяваме дали отсреща има други машини, които са. Това цялото нещо, всичкото влиза в Alive 6 скана. И вие няма нужда да правите почти нищо по този въпрос. Готиното в тази ситуация, one-shot fragmentation е трика според мене, че ако не сте локал за дадена мрежа, с пакет специално крафтнат с фрагментация и routing header, можете на практика да проверите дали отсреща на някаква мрежа има някакви машини up и те трябва да ви отговорят. И аз искам да ви кажа, като човек, който рънва IPv6 в момента на няколко машини, това нещо изглежда като да работи и единственото спасение е ISP-то ви да филтрира тия неща по правилен начин, а не вие, защото накрая при вас като до тия реквести вече е прекалено късно. Имам преди, че вие трябва да проверявате сорса на даден пакет, обаче ако сорса е спуфнат, вие ще отговорите, ако ви спуфнат спрямо нещо, което вие алавате. Така че има трикове да се заобикалят тия неща. Мултикаст адресите по принцип са болка в IPv6 много голяма, защото са грешно имплементирани. Като се замислим, кой имплементира IPv6? Хората, които са имплементирали IPv4 в абсолютно същото място. Т.е. хората, които са писали кърнел драйверите за IPv4 в BSD, най-вероятно са писали кърнел драйверите за IPv6 в BSD. И за всички други операционни системи важи същото нещо. В тази ситуация, как се имплементира Link Local Multicast? Ами, че това е Broadcast, бе. То е същото нещо. И като Broadcast не се изпълняват лимитейшените на мултикаста в IPv6 и те си отговарят, което е малко тъпчко, но е факт, че работи и то на доста операционни системи. Почти всички embedded операционни системи приемат link local scope на IPv6 като вашия broadcast адрес. Ако имате /64, това ви е на практика broadcast адреса, изобщо няма да се проверява дали трябва да се филтрират отговорите, дали изобщо тия отговори е трябва да влизат във вашата мрежа и така нататък. Откъде идва реквеста? Така нататък. Така, ARP нали, в IPv4 се ползваше за main in the middle, DHCP можеше да се ползва. Комбинацията от ARP плюс DHCP може да се ползва, за да подмените рутера, който през който ще минава трафика. В IPv6 обаче ARP и DHCP са подменени от Neighbor Discovery, Neighbor Solicitation и получавате нещо много простичко. Аз, когато ви говорих за Auto Configuration, споменах, че рутера изпраща рутер Advertisement реквести при известно време. Ами, абсолютно нищо не пречи вие да се направите на рутер и да почнете да изпращате рутер advertisement реквести. И ако сте си настроили вече forwarding-а, тук изобщо не говорим за NAT, защото в IPv6 нямаме NAT изобщо. Само трябва да си настроите forwarding-а и IPv6 филтъра, ако изобщо имате филтър при атаката, да работи и в момента, в който клиентите видят вашия рутер advertisement, те ще си подменят рутера и готово, трафика ще минава през вас. Даже е по-лесно, отколкото приятно. Много по-лесно. Интересното нещо също е, че рутера, по принцип, не рутера, атакуващия в една мрежа, той ще получи реквестите от всеки един клиент, дали даден IP адрес в момента е зает. Та атака е изключително красива, защото като я пуснете,
Абсолютно всички, които са имали IPv6 адрес в тази мрежа, след около 5-10 минути вече нямат IPv6 адрес, защото те трябва да попитат този адрес не се да ползва някъде през известно време. И в момента, в който попитат вие, като им кажете, те ще си дропнат техния IP адрес. Ще си го забравят. След това ще си изберат нов IP адрес и ще питат този ползва ли се някъде и вие ще им отговарят. И така ще отговарят на абсолютно всички адреси, за които се пита. Готиното е, че вие трябва да отговарят само на тези, за които се пита. Не е нужда да отговаряте на абсолютно всички възможни адреси, което много улеснява задачата за атакуване на това нещо. И оттам нататък те се изчерпват адресите. Така, друго интересно нещо тук е, че рутер адвертайзментите, всеки един рутер адвертайзмент може да ви добавя под един нов рутер. И освен това, няма лимит за броя рутери, които трябва да имате в рутинг таблицата си. Microsoft и BSD, че и Linux, всичките съфърваха от този проблем и то много сериозно. Атаката е много проста, пак като е този toolkit, има toolkit, с което може да генерирате router advertisement пакети и с тези пакети можете да напълните рутинг таблицата до такава степен, че машините спират да работят. Те не могат да изпращат пакети, не могат да обработват IP пакети. Понякога само IPv6, когато е добре написано всичкото, обаче в случая на Windows спира нетворкинга изцяло. Но много е готино, защото на рутинг advertisement пакетите, ако им натръжките и hop by hop и разни други екстеншени, се оказва, че може да ги изпратите ремонтли. И на всичкото отгоре може да си спуфнете IP адреса. И нещата почват да изглеждат много, много неприятни за хората, които менеджират нещо. Auto configuration, който използваме за който ни дава ICMPv6, който ни DHCP, ни дава router, IP prefix. Нищо повече. Нямаме DNS и така нататък. Ако искаме да атакуваме тия неща, може да спуснем DHCPv6 и ще подменим и тези неща. Гадното за мен е, че в IPv6 наистина е много по-лесно да подмените default gateway на дадена машина. Изключително лесно. Така, Neighbor Discovery, ето ви как работи. Машината с A изпраща Neighbor Discovery, да последател има някакъв атакуващ, той получава съответно Neighbor Discovery-то, отговаря вместо машина B, отговаря на машина A и след това прави също нещо и за машина B и сте готови. Няма нужда да се изпращат супер много пакети. Това нещо в ARP ще ви трябва поне 10-100 пакета, за да можете да го направите, така че да ги прихванете и двамата. В IPv6 года от 3-4 може би и сте готови. И като се има на предвид, че имате тулче, което го прави точно това нещо, Parasit 6, и сте готови. Става изключително лесно. DOS-а пак същото нещо, това, което ви го обясних, само че имате тулче, казва се DOS New IPv6, пускате го и но там с IPv6. Fake router, ето ви го, router solicitation от машина, router advertisement от рутера, от двете страни, готово. Разбирате? Всичко е много просто тук. Смърфа е атака, при която по принцип в V4 изпращаме пакет към бродкаста на дадената мрежа и очакваме amplification с spoof над source. И съответно този spoof над source, после като получи отговора, хич не му е хубаво. Това същото нещо може да се направи с IPv6, с мултикаст адресите. Принципно, ако се имплементира правилно IPv6, както виждате тук, RFC2463 казва, че по принцип ICMP не трябва да се изпраща, когато дестинацията е мултикаст адрес. Обаче, има ексепшени, които са добавени, за да може все пак мултикастинга да работи в глобал скопа. И заради тия ексепшени, защото много хора не ги имплементират правилно, човека е прав, че всичко не го имплементираха добре. Това нещо
на практика можете да се траверсвате навътре към мрежата по същия начин, по който можете да използвате Broadcast адрес в V4, само че трябва да добавите още някой друг хедър, нищо повече. Locally Smurf изключително лесен, т.е. ако искате, ако имате голям IPv6 сайт, мултикаста вътре в този сайт ще работи, не? Той трябва да работи вътре, не трябва да напуска навън, не? Това е идеята. Обаче, ако той работи вътре и сте достатъчно голям сайт, вие защо не използвате всички компютри на колегите си, за да направите една готина смърф атака и да спуфнете, не, да кажем, 10 000 пинг пакета от сайта, който не ви е хареса, защото са ви продали кофти нещичко си и цак, пуф! Интернета от всичките ви доставчици, от всичките ви офиси отива на 100%, защото всички отговарят и на всичкото отгоре за администратора в този сайт става доста неприятно за намирането на откъде идват реквестите, защото те са отвътре и са спуфнати. И отнема известно време да се намери това, дето прави атаката. Особено неприятно е, когато решите да си спухнете и MAC адреса да си го въртите заедно с изпращането на пакетите. Ако не е достатъчно направена добре Layer 2 мрежата, най-вероятно може да му отнеме и месеци на администратора, докато ви намери откъде сте. Така, смърфа имате тул, който ви работи под Linux и BSD. rsmurf 6 ви работи само под Linux, специално за неговите имплементации. По принцип, това е много implementation specific атака, т.е. разчитате основно на рутера, който и как той е конфигуриран. Би следвало тази атака да не работи, а от би следвало и не работи, има огромни разлики. Така, повечето рутинг протоколи по някакъв начин ви позволяват да ги защитите, да се защитят сами, там IPv6 нищо не променя. Обаче, забележете OSPF, по принцип той няма сигурност, освен ако му добавите IPv6, обаче, освен това, предния път, като говорих за рутинг протоколите, споменах, че повечето хора не имплементират не сигурността в рутинг протоколите, защото са направили филтеринг по IP-та. И хората, по принцип, дизрегарват изключително много спуфването на IP адреси, защото, примерно, сме имали Freeway Handshake на TCP, което не е security механизъм. Така, това, което ви го обясних, когато имате IPv6 и IPv4, на практика можете да достъпите повечето машини. Едно от интересните неща, които могат да се случат в една такава система, през една машинка, която имате зеленото тук да ни е IPv6, червеното ни е IPv4, трафика ни към тая машина, дето е отзаде, няма да може да стигне директно. Обаче през IPv6 сме намерили друга машина и на тая другата машина сме и казали, по принцип трябва да ни ротираш към и тази другата, следващата, и сме готови. Влезли сме в мрежата и не само сме влезли в мрежата, сме стигнали до нашата машина, която ние сме искали да достъпим. Изключително неприятно, защото може да прескочим файлово. Причината тук е две неща. Едното е, може да нямаме файлово, което би било изключително тъпо. Второто е, може би IPv6 е алаунът към тая машина и освен, че е алаунът с абсолютно всички хедъри. Което е кофти, защото ако имаш пакет с рутинг хедър, а пък не се очаква отзадите да има рутери, които да получават този хедър, не би следвало да го правиш по този начин. Така. Така. Ако има един трик, когато може да залупим anycastнати мрежи, и то много неприятно, идеята е, че намираме някакъв anycastнат IP адрес и изпращане, намираме от две от машините, което не е много трудно да се направи, и после от едната спуфваме един пакет към другата и те почват да си го предават от една на друга, като го умножават абсолютно всеки път.
В началото това не се забелязва до момента, в който това не стигне 150-200 мегабита и почне да скача с по 10 мегабита наведнъж. Тогава вече почват да се чудят какъв е проблема и почват да спират трафици и така нататък. Много неприятно. И кофто е, че това може да се случи да ви чупи ъплинкове с по няколко пакетчета на практика. Много неприятни атаки. Другото нещо, да, Alive отгоре, изпращате си един пакет от вас си към вас си, обаче казвате, че искате да използвате някаква далечена машина и по този начин проверявате къде са филтрите. Много приятно да видите къде точно ви филтрират и да знаете дали имате филтри. Така. Сега, това с редиректите, принципно имате ICMP V6 редирект пакет, с който може да кажете еди кой си рут трябва да минава през мене. По принцип това е, за да можете да... По принцип рутерите да могат да кажат, че те знаят, че даден друг рутер по принцип във вашата мрежа е по-подходящ, не има по-добри рутер преференсис за мрежите, които вие се опитате да достъпите. Само, че това нещо по никакъв начин не се авторизира и всеки един може да го спуфи във вашата мрежа. Много красиво решение е просто да си преместите някакви рейнджове от IP-та да минават през вас. Много, много лесно и много тъпо. Така, имаме тул за това нещо, Redir 6. Имаме друга атака също, с която може да със същия сетъп може да намалим мъталото на даден на даден линк между две машини, като с това нещо намалим скоростта, с която могат да предават данни. Което е много гадно, защото вие може да имате 10 гигабита аплинк от двете страни, всичко да ви е 10 гигабита, един по средата с 100 мегабита да може да ви направи така, че да карате на 10 мегабита вместо 10 гигабита. Така, имплементацията няма да минавам върху това, простичко от 4-8 реда скрипчета. Фрагментациите, значи по принцип е казано в ръфъцата, че рутерите не би следвало да дропят пакети, които имат фрагмент хедър в тях. Тоест, каквото да се прави, това пакет трябва да го деливат. Което е малко тъпо, защото това означава, че това е много лесен начин да травърснем файлова. Не файлова, извиняйте, филтъра. Защото ако имате хардкодната логика в рутера, ако има фрагментиран пакет, т.е. ако имаме фрагмент хедър след IPv6 пакета, задължително това трябва да премине, независимо от филтрите, и от факт от всякъде. Така. Има много интересно нещо с мобилитито на IPv6. Аз не ви обясних много за мобилитито. Като цяло идеята там е, ви казах каква е, обаче трика е, че имплементацията е различна. Зависи от това какво точно е решило ISP-то ви да използва за мобилити. Има някои случаи, когато се прави динамично. Има едни демончета, които могат динамично, базирано на пакет, който вие ми изпратите, те динамично да ви билднат тунел за препращане на вашите IPv6 пакети към следващ IPv6 рутер. Което става много красиво, обаче ако е така, най-вероятно може да се използва и без вие да сте се преместили. Тоест, аз мога да спуфна тия пакети и пак да мина се едно съм при вас. Което е много неприятна атака. Интересното нещо, което тук е описано на този слайд, по принцип IPv6 трябва да се имплементира с IPsec. Обаче, и by default се имплементира с IPsec, обаче много хора за по-лесно просто се го дизейбълват, защото IPsec изисква да се направят ни сертификации, да се разпространят така нататък. И това нещо не е досадна работа, а пък иначе просто работи. Цак, тикчето махаме IPsec и не се занимаваме. Под Linux даже е по-лесно, коментираме тук едно рече и вече то просто работи. Нямаше нужда да направим на тия сертификати и така нататък. И в същия момент някой от Зимбабве изпраща с нашите пакети, прави connection с нашите пакети, които минават през нас, обаче отиват в Зимбабве.
Така, фейк мобайл IPv6 имате тулче за това нещо. Пак казвам, тия THC имат най-готиния toolkit за IPv6 атаки. На сайта ще кача до вечера няколко пейпера за IPv6 атаки, обаче трябва да им посетите сайта, трябва да си свалите тия тулчета и трябва да ги тествате тия неща, защото е много яко. И става много лесно. Така, тук има един проблем. Колко хора от вас разбраха как точно трябва да се пасне текста за IPv6 адреса? Със сигурност ще го разбраха. IP адреса как се чете. Нали, там ние нулички, така нататък, къде отиват. Ай, сега, дай да пробваме. Не, няма тест тук. Идеята е много проста. В IPv4 IP адреса принцип много лесно се пасва. По принцип на какъвто и да е език, много лесно може да паснеш 4 числа, разделени с 3 точки. Обаче оттам нататък в IPv6, заради начините, които може да изписваме IPv6 адреса, и заради това, че някои програмисти просто решават, че са прекалено умни и няма да се занимават не, с толкова проста задача, като да заделим известното време, което е годо около ден, да измислим кадърен парсър, ако няма ползване библиотека, и решават, че го имплементирате тук в 5-10 реда, което не е така. На практика имаме изключително много ситуации, в които това не е сработило правилно и съответно са излезли много неприятни бъгове. Така, тук второто нещо, което се има предвид е това, което ви казах още самото начало, когато имате dual stack-а, че файлът просто няма за IPv6. Просто изобщо не минава. Виждате ли го от другата страна, вижда се на зелената линия и така нататък. А другото интересно нещо е, когато имате тунел. Фейкването на IPv6 е лесна работа и то е толкова лесно, колкото и на IPv4. Само, че по-интересното е, че вие може да го накарате да стигне до правилното място по правилния начин и IPv4 от тази страна. Забележете, че IPv4 е от дясно, там където е, отиват и двете, и червената и зелената линия. На практика може би алава IPv6 адреса, който е за първата мрежа, нетворка, който се мапва към някакъв IPv4 адрес, който е алавнат. Ние ако можем да форджнем IPv6 адреса, което очевидно можем, най-вероятно ще може да достъпим тази машина на IPv4, директната за IPv6 и то с друг IPv6. Неприятно. Така, това ще го скипнем. Така, това задължително трябва да прочетете този драфт. Това са ICMP атаки, които афектират TCP. Има го, аз като ви говоря за TCP протокола следващия път, точно ще ви покажа някой от тях, не, ще ви разкажа за някой от тях, но няма да бъде. Няма да ги засегна всичките неща, които са описали там. В IPv6 по принцип нямате NAT, съответно файлът ушким трябва да е по-прост, обаче файлът на практика заради дългите IP-та и така нататък не е много добре подреден и понякога заради дългите станнишнаистични числа, които не сме свикнали да виждаме като IP адреси, може много лесно да се обърка нещо, да се пропусне и другия проблем, заради съкращаването на нуличките с изцяло двоеточия, понякога път може някой да алауне много голям префикс, без да се усети, защото просто е съкратил тук едни нули. На малко повече, отколкото е трябвало. Така. Друго. Когато искате да направите хубав файлол, по принцип в V4 имате няколко опции, които трябва по принцип да филтрирате и сте готови. Обаче в V6 имате доста екстеншън хедери и като цяло е възможно да се добавят още доста други такива екстеншън хедери. И не е много лесно да направите читав файл,
който хем да работи правилно, имам пред да не пуска лоши пакети от вашата мрежа навънка и лоши пакети от външната мрежа към вътре. И в същия момент едновременно с това хем да бъде така много правила, добре написан, добре структуриран и в същия момент да ви превентва denial of services. Тоест, хем да не пуска много неща, хем да пуска достатъчно, които обаче да не ви да не ви лимитират броя пакети, които може да минават през вашия файл. Тегла работа с IPv6. С IPv4 беше доста по-лесно. Някакви въпроси някой има? Закъснял човек. Така. Сега, по принцип, IPv6 е мислен основно за да оптимизира ротирането в интернет, защото се оказва, че не е това много тега работа и трябва да се върши от големи девайси, скъпи и така нататък. Съответно, ако симплифайнем задачата, ще стане по-ефтино, ще стане по-добре и така нататък. Това може би е по-лесно за рутерите, обаче замислете се колко от вас са писали апликейшън, който е трябвало да работи с IPv4. Най-вероятно всеки един от вас е имал някакъв такъв в курсовете, в които сте били тук в университета. И там в общи линии има някакви библиотеки вече готови за пасване на IPv4 адреси, за работа с тях и така нататък. В IPv6 много често се налага някакви неща да се имплементират на ръка от вас. И по някой път това може би е някакъв проблем. И следващите няколко слайда ще ви покажат какво точно имам предвид. Така, това е първия слайд. Почваме да броим. Тук виждаме Python, виждаме BSD, виждаме Juniper, виждаме Apache, виждаме Exim, виждаме Cisco, виждаме Linux Kernel, виждаме PostFix, виждаме Microsoft. Абе, няма нещо да не видяхме. Това е първия слайд. Това е втория слайд. Това е третия слайд. Това е четвъртия слайд. Това е пети, шести. Така, по принцип, пече слайда за грешки и като се има напред, че тия за последно са апдейтвани 2008 година, не е много. Ама проблема е, че от 2008 насам, всяка година се добавят по 200-300 такива. Защото хората почват да мигрират техния софтуер от IPv4 на IPv6 и освен това трябва да го направят да не е само IPv6, ами да работи с двете неща. И някои хора решават да кътват корнърс и да се опитват да използват части от V4 логиката, където имат вече в V6 и това нещо не сработва. Не сработва big time. Просто до такава степен не сработва, че имаме remote root access към някои апликейшени, не remote admin access директно през V6, защото просто не се проверява. Не. Имаме проверка за V4, ако е през V4 и не е това IP, тя да отиде да се авторизира, а пък през V6 ми, то не е това IP, обаче няма, не отива през авторизацията и разни други такива. Най-големият проблем е, че изключително много апликейшени в web средата разчитат на IPv4 адреса като манна небесна за авторизация, което не трябва да се прави. И IPv6 имитва като гръм от ясно небе. И много често, за да може да работи е така за утре, казват, ами аз, то не е много трудно се пасва на IPv6, сега ще го направя. И това не се получава. Така, това не знам какво е и до година смятам да отида на тренинга им, за да мога да разбера какво има на този слайд, в принцип. Така, аз имам друго нещо, което ще спомена, което ще замести този слайд там. Досинг в IPv6 остава по абсолютно същия начин като в IPv4, нищо не се променя. Да кажем, че става по-лесно да атакувате ремоут мрежа, ако рутерът е малко по-кофти конфигнат с мултикаст адресите. Да го направите така, че не е много-много да не си личи откъде идва атаката. Това става малко по-лесно с IPv6, колкото с IPv4. Защото в IPv4 source routing беше забранен преди много време. В IPv6 не знам как точно
се имплементират филтрите, които да, да ви направят хем да работи мрежата за всичките ви клиенти, хем да не пуска разни такива неща. Да, хоп бай хоп. Да, но от интересните неща за DOS-а на IPv6 е, че с тия всичките хедери, дето има като опции, тя се има преди, че когато имате пакет с повече от 1-2 хедера, един след друг, това нещо отива директно към CPU-то на рутера и след това директно към CPU-то на девайса, дори да има хардуер, но ако endpoint девайса ви има хардуерна имплементация на IPv6, но има и CPU, най-вероятно след втория хедър ще отиде към CPU-то. Което интересно е, защото тия атаки тръвърсват много надалече. Има предвид, могат да тръвърсват през много рутери един след друг. И само рутерите, които са слаби по пътя, ще бъдат афектирани от тия атаки. Което е много кофти. Защото на практика може да не спре трафика ви, а просто да намалее на определени, да почне да имате пакет лос на определени места. И там трябва да търсят проблем, който е с този девайс, а не с този трафик и става малко какво стана тук. Така. Този слайд е totally out of date по принцип. Трябва да ви кажа, че XP-тата дори с Service Pack 2 IPv6 са им куца. Vista чак до Windows 8, т.е. от XP всичко до Windows 8, без Windows 8, имат проблеми с сигурността на IPv6. XP никога няма да оправят, защото го дискантинюнаха. Следващия Windows, който дискантинюнат, и не го няма да го оправят, гарантирам ви. Съответно IPv6 в тези имплементации, ако не стои зад някакъв хубав файлъл, дето е оправен, ще имате проблем. В Linux и BSD нещата, за които се говори тук, са оправени, като by default работят по стария начин, т.е. отговарят на Multicast Destinations, но имате опции къде го спрете това нещо. В Windows новия имате също, разбирате, Windows 8 и нагоре, имате фикс за това нещо, като това фикс, повярвайте ми, Windows администраторите могат да намерят къде трябва да се нацъка. Докато не си направят хубав command line интерфейс, има да го търсите тази цъкалка. Това е на Advanced, в Routers, в Prefixes, в Advanced и нататък забравих, има още 2-3 минута навътре. Кофти работа, не им разбирам на Windows G-те. Това с фрагментациите, всички са vulnerable, защото трябва да работи. Кофти е, че дори core рутерите не могат да се спасят, които са много големите железа, нямат добър фикс за това нещо. One shot fragmentation също. RFC-то го казва, че така трябва да работим. Кофти е. Това е by design е грешно. И е проблем, че не, това не може да се фиксне по някакъв кадърен начин. Така. Да, в общи линии основното нещо, DNS-те стават в IPv6 only свят, DNS-те стават едно от най-неприятните точки за атака на IPv6. Тук човека споменава, че когато IPsec е навсякъде разпространен, всичко ще бъде малко по-добре от гледна точка на security, имам предвид на данните, които се предават. Но имайте предвид, че IPsec няма най-вероятно да се покрие, да се адаптне widely, по простата причина, че гадно работи. Примерно имплементациите в BSD и в Linux нарушават рутинг схемата му по принцип. Ако се има напред, че телефоните са в Linux, а пък повечето рутери са BSD, не разбирате къде бия. Така. Alive сканинга, това, че получаваме супер големи префикси с IP адреси, нарушава Alive сканинга, съответно затруднява разпространението на лормове, които работиха по простия начин. Сканирам кои са ми IP-тата на око и почвам да атакувам тях. Сега просто тези неща ще бъдат заменени от
пинг към мултикаста, линк локал мултикаста и ще се провери как това нещо може да бъде атакувано. Или ще бъде подменено от main in the middle, който да прихваща вашия трафик и да го подменя. Така, в тая насока малко хора са се набутвали и има още какво се желая там. Така, IPv6 в момента вече се раздвижва по-сериозно. В 2008 година пълното, както обикновено, беше най-иновативната индустрия и те казаха, да, ние ще имплементираме free PON over IPv6, за да може да се развие IPv6 протокола. Тоест, ако ви идвате от IPv6 адрес, можете да гледате безплатно PON. Жените не са под хилквете и вие гледате, знам аз. Така, свалете си туловете от техния сайт, свалете си тая презентация от техния сайт, ще сложа линк към техния сайт, не презентацията на сайта, за да може да отидете на сайта на тия хора. И да, трябва да им благодаря изключително много на Ван Хаузер и останалите от групата, които пишат пейпери в този сайт. Така, нещо друго, което искам да спомена за IPv6, няколко атаки, които на мен са ми направили впечатление. Освен запълването на рутинг таблицата на Windows, се оказа, че може да запълните рутинг таблицата и на BSD и на Linux. Много, много неприятно, много лесно. Другото, което е, можете да напълните пък, можете да накарате Windows или Linux да си асайне толкова много IP адреси, че накрая да няма достатъчно буфери, за да създава пакети с тия IP адреси. Ева ти готината атака. Това нещо го няма в тия слайдове. Това, защото явно не са апдейтвани скоро. Имаше още няколко други атаки, които са някакви подобни, свързани с самите имплементации от среща. Тоест, как ще ги получи на получателя на пакетите, какво точно ще направи с този трафик. Някакви въпроси вие да имате за тия атаки, нещо. При такива големи проблеми с IPv6, защото хората искат да минават на IPv6? Първо, защото е по-евтино. Ако трябва да стоим на IP, да останем на dual stack IPv4 и IPv6, IP адресите от IPv4 pool ще станат много скъпи. Те в момента са между 10 и 25 долара на парче на IP адрес. И то тук не говорим на година, просто си го купуваш веднъж завинаги. Но скъпичко си е. Ако клиента ви плаща 5 долара на месец, то означава, че за 2 месеца той изобщо не трябва да ви плаща, само и само да може да му купите IP адреса. А пък IP адреси ще ви трябват. Другото нещо с IPv4 е, че много неприятно към момента по-голяма част от IPv4 трафика ни е спам и спуф на трафик и така нататък. И хората се надяват, че с IPv6, тъй като сега го имплементваме ушким по-кадърно, ще сложим повече филтри и IPv6 ще бъде ще ни даде малко по-малко спуфинг, малко по-малко паразитен трафик, както го наречем ние, в мрежите. Това нещо би следвало и да драйвне повече IPv6. И последното нещо е, новия хардвер се оптимизира да работи за IPv6 рутинг, което го прави да, примерно, да можем да направим двойно или четворно повече packets per second ratio, отколкото с IPv4, което е много голям бонус. И много готиното за network операторите е, че така както е структура на IPv6, по-малко от атаките са свързани директно с атаки на техните устройства, а повечето са свързани с атаки директно на крайните устройства, което премахва огромно security натоварване, което стои върху мрежовите оператори в момента. То ще намалее драстично с IPv6. Да, други неща ще излязат, но на това, което е в момента, което те правят, ще намалее.
И като цяло IPv6 не трябва, защото наистина няма не стигнат IP адресите. Ако пожелаем да имаме IP на абсолютно всеки един девайс, както и тук виждаме две камери, виждаме колко са 2, 4, 6, 8, 10 колони, 8 колони, на всяка една колона по едно IP и на всеки един от вас, ако му да раздам по 2-3 на за всеки един девайс, който носи в себе си, изведнъж IP адресите много бързо ще свършат. Друг важен проблем, който се адресира с IPv6 е uniqueness на IP-тата. В момента заради RFC 1918 имаме едни мрежи на 10.0.0, 172.16, 192.168, които се повтарят толкова много пъти в целия интернет, че просто може да си представите. Почти всеки, не почти, всяка една къща има IP адреси от някои от тия три рейнджа. Всяка една къща. Защо? Защото всяка една къща работи някой от wireless рутерчетата, обикновен home рутер или какво си, и почти на всеки един интернет доставчик му се пада, не на всеки, но на всеки втори интернет клиент му се пада по една и такава слеж 24-ка или ще бъде слеж 16-ка, ще бъде зависимост какво е решил човека, не човека, фирмата, ето му е продава девайса, какво да сложи като дефалт на този рутер. И това е проблем. И то е голям проблем, защото ние в момента не можем да разберем кой IP адрес откъде е. Ако ползваме, примерно, знаем, че Google ни следи по IP адрес, за да може да ни показва ни реклами, че сме от България и така нататък. Ама представете си, че минавате зад НАТ и вие в момента се намирате в Германия и просто минавате зад НАТ рутер от тук в България. Знам, че не съм ви обяснявал за НАТ. Ще ви обясня по-нататък. Но идеята е, че IP адреса, с който ще излезете, ще бъде български, няма да бъде немски. И съответно ще ви се показва грешна информация. Друго важно нещо е, че когато вие следите вашите си клиенти, вие, примерно искате даден клиент, той се е логнал от IPX, ама не знаете от това IPX колко човека стоят зад него. Защото мога да ви кажа, че в началото в България IP адресите, тъй като бяха много скъпи, НАТА се използваше. Абсолютно всички доставчици в България имаха NAT рутер при тях. И NAT рутер им от един IP адрес можеше да излиза цял град. И се е случвало наистина да излиза цял град. После при операторите, да, същия трик е на им. Там всичките мобилни оператори, те използват NAT за да работи това нещо. И някои го правят малко по-кадърно и вече ви раздават IPv6 само вместо IPv4, но няма значение. Пак тези, които използват IPv4, си остават с НАТА и това е доста голямо количество. Та тези, които минават с НАТ, представете си, че вие сте направили авторизация на този клиент, не, той си е написал парола и така нататък. Не. Той е било по сигурен канал, минало е през TLS и така нататък. Никой не е подслушал това нещо. Обаче, вие на вашия сървър сте направили авторизация, която казва, е това IP е алаунто за този юзер, примерно да изпраща поща. Защото от тук нататък той се е авторизирал, не, пратил си е паролата. Няма нужда да изпраща постоянно authentication token. Не? Вие веднъж правите авторизация, оттам нататък казвате, това е авторизиран клиент. И оттам нататък е това IP, зад което стоят не един на 20 000 клиента изведнъж, могат да изпращат през вашия сървър мейл. Това е много неприятно. А на практика много от SMTP сървърите работят точно по този начин. Авторизират веднъж по IP, записват IP-то и повече не се изпраща авторизация. И това може би е един от най-големите проблеми, който наистина драйва IPv6. Защото прекалено много хора разбират, че примерно онлайн банкирането не може да работи по този начин. А много от сервисите, които работим по принцип с тях, имейл, FTP и така нататък, работят по този начин. Те разчитат на това нещо. А на практика има 20 000 с вас на същото IP. Други въпросчета? Някой? Нещо? Не? И бира? Торонто? Айде, ходим на бира.